Здравейте хора, аз съм Таня и днес ще ви покажа моята куклинска къща. Това е моя хол на куклите, който таче ми направи в куклената къща. Тези лепенки аз ги налепих. Това е диван на куклите. Това розов е. Имаме една малка Микала с главничка, която мама ми я направи. И също така, ето това, което ето тази масичка, която всъщност е тази спи. Тя ляга. Друга ми такова главница, ляга и я постелвам и става като легло. Моята кукла Френки, която, нали, ако сте гледали деткото Фрики Фрюжен, можете да знаете как се казва. Това е шкафа на куклите, който не е всъщност Monster High, а от моята кукла Ever After High Apple White. Това е една закачалка, която тук с друга е тази с дрехите. Това е един куфър на куклите, който се отваря ето така. Ето, и няма още нищо. Той прави така и прави така. И той прави какво? Добре. Това. Тук е стаята, където децата си играят. Тук, както виждате, има една кукличка, едно шкафче, което в него има играчки на куклите, две столчета на моите двете деца и това са моите две стойки за моите две стойки. Точно три да ви кажа. Това е моето едноетажно легло, само с един етаж и това е моята кукла. Тя се казва Venus McFlytrap, Frankenstein и Apple White. Съжалявам, че не се виждат, но ще направя ревю на куклите ми. Ето това е банята на куклите. Това са едно кошче, което трудам тук дрехите, за пране на куклите, нивката и това тук е Спонжо Боб, който го ползвам за закачалка на куклите, на лепенка, на плаче и едно кученце и моята кукла Лагуна Блю. Тя в момента си къпе. И това е стаята на моята кукла Джиджи, оперета и малката кукличка, не знам как се казва, но ако сте гледали серията, можете точно да ми кажете как се казва това момиче, защото не знам как се казва точно, да кажем Челси. Ето това Ето това е стаята на едни мои кукли Барби. Ето, леглото е направено точно. Тук е една отглавничка с блясък върху нея. И една кутия, проста кутия, която аз се намерих от буклука. Точно я взех, където имаше вътре в нея някакви джунджурийки, не помня къде бяха, но тази кутия е точно не е от буклука, но мама мисли, че да хвали за буклука. Но това е просто кутия. Това е стаята. Ето това ми е куклата. Тя се казва Барби от серията Моден стил. Тя има поличка и тениска и много хубава тиара. Също така, моята малка кукла, сега също се казва Челси, но малко по-голема. Тя от серията Домашен любимец на Челси. Коляската на малката Челси, тя е розова. Ако сте гледали серията, когато Барби разходва малката сестра Челси и когато Челси са катери по количката и обича да си играе с нея, нали помните серията? И моята лъжичка. Това е Това е кухнята на кухнята, която малко е разхвърлена. Но нищо, нали? Няма нищо. Така.
това е моята кухня. Това са едни много сладки столчета и много красиви столчета. Един шезлонг и една маса, нали? Ако имате такава маса, значи ще знаете каква. Мотор на куклите. Ето, то се отваря и вътре има каска, задължително трябва да има каска. Ето така, той има и такава спирачка и гумите се въртят. Опа-ля, извинявай. Изчакайте малко, малко. Покажи кухнята. Както гледате, показвам си кухнята и чакайте. Ето това е 3-етажното легло. Това е куклата ми Дракулора. Това е куклата ми Дракулора. Куклата ми Елизабет. Куклата ми Ариел. Те спят на първия етаж, защото са свакарченянтки и много добри сестри. Това е моята кукла Барби Индрактор. Куклата ми, която е за мотора. Куклата ми с коляската, дето стои. Куклата ми кухнята ми. Куклата ми спортни танци. И ето е стаята. Има такива сладки удилца във всяка стая, които са от ръкави на едно мое лелече, което е много старо. Ето куклата ми, тя се казва Штефи. Така съм я кръстила. Тя се казва Доктор Плюшева. Тя се казва мотористката Бена. Тя се казва танцорката Никол. И третия етаж вече преминаваме на третия етаж. Така. Ето това е третия етаж. Той не се вижда, той не е малко. Ето това е една моя кукла, която леко се е откачала роките. Нищо. Ето това ми е куклата. Тя се казва Штефи от Бути бай Штефи. Има един канал Штефи от Бути бай Штефи. И аз я закупих за 5,90 евро. Ако сте любители на Штефи, просто напишете Бути бай Штефи, ще ви излезе и ком. То е една жена. Не кукличка, а една истинска жена, която се казва Стефи и прави Стефи Бути бай Стефи. И аз реших да кръстя моята кукла Бути бай Стефи. Има много яко кола, много е красив, много. И е беличък с маниста. И такива розови цвечета. Косата и очите и лицето й точно. Така. Опаля. Това е една моя кукла, която също е от серията спортни танци. Това е една моя кукла, която е от серията спортни танци. Ето я. Спортни танци. Тя играе гимнастика. А това е от серията Rock'n'Roll принцеса. Знаете? Да намерите куклата ми. Това е от серията ми. Това кукла е от серията Rock'n'Roll принцеса. Чакай. Ето тя е Rock'n'Roll принцеса. Това е от серията Rock'n'Roll принцеса. Ето Rock'n'Roll. И тя има един много затрит знак, който никой не знае за какво е там. Само аз го виждам сини очи и розовостта, раиран лилава буза с реда, много яко кожено яке, едни гащи с петна. И това беше куклата ми. Това бяха. Така, сега нека да наместя обратно куклите ми, откъдето ги взех. Така. Това е моята кукла, която се казва Клаудин Вольф. Ще направя го на нея. Прави така. Тя си има едно бутонче и като натиснеш бам. Много е яка. Това е една моя кукла, която я
при баща ми. Тя е беби, косата й беше много бухнала. Турих и кремче. Един обикновен крем. И косата й веднага се свали. Моята кукла беби и моята огромна кукла Ема Бютибай. Ема Бютибай. И хора, това беше всичко от мен. Гледайте и другите ми клипове, харесвайте, коментирайте. Може да ме последвате в Instagram и бая! Бум! 20 минути.